Здравейте, аз съм Николета Димитрова от Astrology Pro. Пожелавам ви честита нова астрологична година на 20 март в 11 часа и 1 минути. Освен, че е пролетното равноденствие тази година, е и началото на новата астрологична година. Слънцето преминава в огнения знак Овен. Всички сме овни в следващите 30 дни. Тоест, най-подходящия начин да канализираме енергията, която ни предоставя космоса, е като бъдем по-инициативни, по-действени, борбени, силни, отстояваме себе си и позициите си, градим имидж, бранд или показваме на света какво всъщност можем и на какво сме способни. Въпреки че в момента има ретроградни планети, повярвайте ми, всички ще усетим в една или друга степен енергетиката, която дава мощен заряд, импулс отвътре. Правим всичко с сърцето си и ще се събудим от дрямката, в която бяхме през последния месец. Време е за действие. Пожелавам ви да бъдете успешни, да бъдете себе си и да покажете какво всъщност притежавате като качества, способности и таланти. Успех на всички!